Айде сега да покажем на ората, като е малко височка седалката, как тръгваш. Давай. Сега ще го учим пенсионерската, ама он те така знае човека. Трудно му да допира малко му висока седалката и побутва и тръгва. Ако му дигнем още седалката, ще трябва да търси някъде на бордюра да стъпва. Така, Влади, я да направим едно видео да покажем, трябва да го научим да му покажем едно видео. Вземи този телефон и снимай, ела тук, ела. Те така дръж този телефон тук и да го покажем на Юли, да му покажем после да го гледа това видео. Дръж така, стой така, не мърди. Да му покажем как се кара най-лесно. Значи седалката мога да дигнем още. Примерно, сега. Те така. При тази висока седалка. Аз го карам на крак. Ти карай, гледай да не паднеш. Така, сега съм дигнал още по-високо. Значи, ако това моя манинки е така да стъпи, но не мога да докача седалката. Още се мъчи като грешен гял. Номера най-лесният е това. Това викам пенсионерското качване. Така, с двете ръце фащаш. Така. И тук стъпваш и с този крак ще отбутваш. Его е, отбутваш. Това е най-лесното качване. По този начин се качва. Кога да слизаш, его, изваждаш си какъв. Така, буташ, балансираш. Това всеки детиек трябва да мога да го прави, иначе какво кара? Он не мога да кара коло, ако не мога да го прави. Така. Изваждаш какъв да слизаш. Не отвътре, аз така отвътре не мога да си измаквам какъв. Как ти слизаш? Отвън, така, хоп, виж. И така впутваш и тръгваш. Това е начин, най-лесният начин е това. Иначе ако е много ниска седалката, е лесно. А другия вариант, примерно е така, не мога по този начин, префърга през рамката. Рамката е ниска. Стъпва. Дига си малко педалчето. С този крак ще отбутва, с този ще натиска педала. Его е, тръгваш. Оп, гледаш задните на седалката. Запълня грамотно. И примерно спира, слиза и така. Но най-лесният начин е това. Най-бързият и най-лесният начин е, както му викам аз, пенсионерския начин. Стъпва тука, се отбутва и се качва директно. Оп. По същия начин слиза. Айде, готово. Айде, спири това видео.